Здравейте, мили деца! Аз съм Каролина и днес ще ви чета приказката Грозното патенце. Нека да започваме. В един прекрасен пролетен ден мама Патица лежала върху яйцата си в очакване на най-щастливия миг – излюпването на патенцата. От черупките се появи 4 малки патета. Мама Патица веднага забелязала, че едно от нейните деца изглежда някак по-различно. То било бяло, едро и недодялано, а не жълто и малко като останалите патенца. Братчетата на Грозното патенце веднага взели да му се присмиват и да го пъдят. Това същество не може да е наше братче. Няма да си играем с такова смешно създание. И така, мама Патка прогонила странното пате. Казала му да напусне езерото и никога да не се връща. Натъжено, с сълзи на очите, Грозното патенце поело по широкия свят с надеждата да намери някъде свой дом. Така патенцето се озовало в гората, където дебнела първата опасност. Ловец, който бил тръгнал с кучето си на лов. Скрито в трънката, изплашено и много самотно патето изчакал опасността да премине, за да продължи да си търси подслон. Скитане и лутане, времето вминавало и дошла зимата. Патенцето растяло, ала било все така самотно и тъжно. Както се скитал и тъгувал, то съвсем изнемощяло. И един ден паднал без сили в двора на малка къща. Там го намерила стопанката на къщата, която била излязла да вземе дърва за огрев. Добрата старица се смилила над изтощеното и премръзнало патенце и решила да го вземе в дома си. В топлата къща Грозното патенце полека-лека оздравяло. Започнало да чувства радост и надежда в душата си, а тежките мисли постепенно го напускали. Дойде и краят на мъките ми, мислено се успокояваше той. Ала при бабата живеели голям проклет петел и лукав котарак. На тях никак не им се нравило, че трябва да делят двора с патенцето и един ден го прогонили от къщата. Отново самотно и изоставено, Грозното патенце тъгувало край езерото, когато му се сторило, че чува познат глас. Озърнал се и видял как по водата се носят 2 прекрасни бели птици. Ето, още един наш събрат, но той е по-красив от всички нас, рекла патицата на своя другар. Грозното патенце се огледало смутено във водата и открило там своя лик. Видяло приказен бял лебед, който си приличал с птиците като 2 капки вода. Патето не могло да се познае. Вратът му бил станал дълъг и гъвкав, а перата му изкрели от белота. Грозното патенце се било превърнало в величествен бял лебед. Вълнение и щастие обзели душата му, че най-сетне е открил своя дом и своето семейство. Скоро младият лебед срещнал прекрасна женска птица и двамата се влюбили пламенно един в друг. Това беше приказката за Грозното патенце.
Надявам се да ви е харесало и ако искате още такива видеа и интересни приказки, се абонирайте за канала ми. Това беше. Довиждане!